Това е най-добро. Не така. Вижда ли си сега салама? По-голям беше Драго Мани. Теди е. Чакай, фуника хубаво. Едното с на другото. Кой е по-пуска? Да не го стари, може да ни повърне. Блага работа и салама си е салама. Обаче той е щастлив с него. Щастлив ли си, мамо, с този салам?